Хелоу, ако обичате да играете видеоигри и искате да се научите да ги създавате, Arc Academy е мястото, където можете да превърнете любовта към гейминга в професия. Заповядайте на деня на отворените врати в нашия кампус на 27 януари от 10:30, за да научите малко повече за специалностите, лекторите и обучението в академията. Аз съм Габриела Николова и съм студент по Concept Art в академията и ще ви очаквам на събитието. И малко повече информация може да получите в описанието.